Сънната апнея много често остава недиагностицирана, защото симптомите се пренебрегват. При наличието на симптоми като шумно хъркане и спиране на дишането по време на сън, събуждане с чувство на задушаване, нощно изпотяване, понижено либидо, прекомерна дневна сънливост и умора, както и сутрешно главоболие, сухота в устата и гърлото, трудна концентрация и промени в настроението, повишено кръвно налягане, което е трудно за контрол с стандартните медикаменти за високо кръвно, наличието на подобни симптоми определено е време да помислим за изследване за сънна апнея. В момента изследването на заболяването е възможно с полиграфски апарати, които са предвидени за диагностициране в домашни условия. Така че диагностиката е изключително лесна и е ключът към това да предотвратим сериозни инциденти. Превенцията започва със здравословен начин на живот, т.е. контролът на теглото, избягването на алкохола и цигарите, както и редовните медицински прегледи. Не забравяйте, добрият сън е основата и на доброто здраве.